Толкова е хубаво, че ние успяхме да спечелиме един от грантовете на Европа Research Data Alliance, че понякога ми се иска да намеря начин това да бъде разпространено през широки медии, за да могат хората да разберат, че само съвместната работа под различни егиди може да стане нещо, което има стойност. Алианса за отворени научно-изследователски данни, към който се присъедини Софийския университет, е от изключително значение за учените в днешно време. Заедно с Софийския университет подкрепят инициативата Дирекция наука към Министерството на образованието, включват се също библиотеката на БАН, Националния център за информация и документация и, разбира се, с ресурсите си Софийския университет, с хранилищата, с които той разполага. В университета потребители и създатели на такива данни са учените в последните години и особено тези, които работят в момента в големите центрове за върхови постижения, като например Наследство БГ, Уните и другите, които са или с координация Софийския университет, или с партньорството на Софийския университет. Така нареченият RDA, Research Data Alliance, е сдружение на общността, на изследователи, работещи в администрацията, софтуерни специалисти, специалисти от всякакви предметни области, преди всичко от природните науки, създадена с подкрепата на Европейския съюз, на Националната изследователска фондация на Щатите и Иновативния фонд на Австралия, с цел осигуряване на условия, включително създаване и изграждане на политики, изграждане на необходимите технологични и социални инфраструктури за целите на осигуряването на възможности за максимално свободно споделяне на изследователски данни в различни области. Преди всичко в областта на природните науки, здравеопазването, медицината, но не на последно място и в областта на обществените науки за целите на администрацията. Към настоящия момент RDA включва над 10 900 индивидуални членове от общо 145 страни. Негова основна цел е изграждането на политики и социална технологична инфраструктура, осигуряваща възможности за разпространение на изследователски данни за свободно, не непременно безплатно, но свободно в отворени формати разпространение на изследователски данни. Българският национален възел на RDA стартира официално в началото на 2020 година. Той беше създаден в рамките на последното трето поред разширение на RDA, заедно с националните възли на Естония и Румъния. Той беше създаден по инициатива на група специалисти от Софийския университет, неговия факултет по математика и информатика. По-настоящем възелът обединява колеги от академичната общност, Софийския университет, други университети, институти на БАН, също така колеги от Министерството на образованието и науката, на ЦИД, софтуерни фирми, конкретно Сирма Груп, още по-конкретно OntoText. Очакваме в близко бъдеще да се включат доброволно с техни реални идеи за активно участие и колеги от множество софтуерни фирми, водещи софтуерни фирми в страната, ESI Център България и други такива.
като заместник-министър на образованието и науката мога да споделя, че за мен е изключително важна политиката за отворена наука и смятам всъщност, че ADA може изключително много да стимулира и дебата, но и реално практиката по отворена наука в България. Въпреки че някои държави членки започнаха доста по-рано с тези политики, с конкретни инструменти да насърчават отворената наука, смятам, че всъщност всички осъзнаваме необходимостта в Европа и бих казал, че всички бихме могли да имаме равен старт, ако възприемем някои от основните принципи на споделяне на данни, на научни знания и резултати, но разбира се, освен споделяне и промяна на културата и на менталитета, е важно да въведем и конкретен инструментариум на политиката, който в случая е малко сложен, но пък и много интересен. Защо? Защото той не зависи само от държавата, т.е. не става само топ-даун. Много е важно всъщност отдолу нагоре, именно още от студентите, от най-младите учени, които прохождат в своята научна кариера, те да възприемат от най-ранни години принципите на споделянето на данни, важността на отворения достъп до данни, какво означава всъщност в днешния свят трансформацията на социално-обществения и икономически живот и защо ние толкова много сме зависими от данни. Нашият възел е с сериозни намерения да бъде наистина възел, пресечна точка на интересите и на съвместните дейности на няколко вече работещи проекта в България. Единия, който е УНИТЕ с домакин Софийския университет и с най-много действащи лица от факултета по математика и информатика, в чийто двор в момента сме. Една от големите задачи на този проект е да изгради нов научен капацитет и да създаде нови научни области, които да предложат много нови съвременни услуги, свързани с активното и интензивно използване на информационни технологии в ежедневието и бизнеса. Един от най-важните аспекти на проекта УНИТЕ е свързан с постигане на върхови научни постижения, които обаче да могат да се използват от индустрията и да допринесат за конкурентоспособността на българската индустрия и естествено повишаване и на регионалното развитие и благосъстоянието на гражданите. Все пак ние се стремиме към изграждане на едно електронно общество и се опитваме с научните постижения и тяхното прилагане в икономиката и в обществото да дадем своя принос. Една от амбициозните ни цели в проекта е да създадем дигитален иновационен хъб, който да представлява една платформа за сътрудничество между бизнеса, науката, образованието, т.е. да обхване триъгълника на знания в страната, но и да даде възможност за така наречената отворена наука и отворени иновации. Нашата цел е не просто постигането на някакъв научен резултат, а неговото активно приложение в обществото. Другият проект, който е изключително важен за нас и който сега започва работа,
е националната инициатива за отворена наука, който е финансиран в рамките на Европейската програма на Хоризонт 2020. И освен това, ние искаме да направим съпричастни хората, работещи с данни, около най-важната идея, че данните трябва да бъдат проверени преди да бъдат записани, когато са записани да бъдат съхранени така, че да няма въздействие върху тях, да са проверени, да имат достъп до тези данни и да могат да бъдат използвани многократно от различни изследователи у нас, наши партньори от Европа, че и в най-скоро време и международните ни партньори. Това е, което се нарича съкратено FAIR Data, защото е от първите букви на английските думи. В изпълнение на препоръка 790 от 25 април 2018 година на Европейската комисия относно достъпа до научна информация и нейното съхранение, Националният център за информация и документация осъществи проект за създаване на национално хранилище и портал за достъп до отворени данни с научна информация. Българският портал за отворена наука осигурява единен вход за бърз и лесен достъп до научна информация и резултати от научни изследвания, финансирани с публични средства у нас. Националното хранилище от своя страна представлява сигурното място, в което учени и институции, които нямат собствени институционални хранилища, могат дългосрочно да съхраняват и да разпространяват своите научни публикации и резултати от научни изследвания. По този начин институциите, които нямат свои хранилища, няма необходимост да инвестират усилия и средства в създаването на такива. Те могат да ползват единното национално хранилище. Извършена е интеграция на националното хранилище с регистъра на академичния състав и защитените дисертационни трудове, така че всички дисертации с публичен достъп, съгласно Закона за развитие на академичния състав, са достъпни през Българския портал за отворена наука. През портала са достъпни и публичните отчети по научно-изследователски проекти, финансирани от фонд научни изследвания. Така те могат да бъдат използвани от широката общественост. При изграждането на портала и на хранилището са спазени всички насоки и указания на Open Air. Нашето хранилище вече е регистрирано в глобалната директория на академичните хранилища с отворен достъп Open Door. Въведените в хранилището ресурси в максимална степен съответстват на FAIR принципите за свободно разпространение на научно-изследователски резултати, а именно да са откриваеми, достъпни, оперативно съвместими и преизползваеми. Ресурсите в хранилището са представени с подробни метаданни и постоянни идентификатори. За представяне на метаданните сме използвали стандартни схеми, така че те да бъдат оперативно съвместими и да има възможност за техния обмен с други сродни информационни системи. Българският портал за отворена наука вече е индексиран от Open Air, което е една много съществена крачка към интегрирането на българската научна общност в Европейския облак за отворена наука. Това, че има приемственост и съвместни дейности е изключително полезно, защото хората разбират ролята на данните в научните изследвания и че така наречения отворен достъп не е просто една мечта, а вече е действителност. В последните години учените от Софийския университет все повече проявяват интерес към това самите те да публикуват в издания, които са с отворен достъп и съответно да предоставят данните от своите изследвания, като в това отношение хранилището, с което разполага Софийския университет, е едно от първите в страната като цяло.
В същото време университетът е мястото, което в следващите години може да култивира точно културата на отворен достъп до научните публикации и данните, които стоят зад тези публикации, което, разбира се, за бъдещите учени, отглеждани в университетите, е от съществено значение. Всъщност за мен като политик и като отговаряща за наука, за мен това е може би една от най-ценните политики и бъдещето всъщност на науката и иновациите в Европа, защото чрез споделяне на данни и чрез въвеждане на отворената наука в нашата практика и начин на мислене и правене на иновации, реално ние ставаме по-отговорни към обществото и към гражданите, защото е по-прозрачно това, което правим, но и е по-качествено, до толкова доколкото всъщност то става и по-конкурентоспособно като продукт в края на деня, защото се базира на най-новите достижения и данни в цял свят. Така че това е бъдещето. Както казах в началото, че се радваме, че сме част от европейската структура, свързана с данните от научните изследвания, трябва да кажем, че ние имаме една крайна цел да приключим успешно проекта, който на края на септември ще бъде с последна среща пред Европейската комисия и сме осигурили устойчивост на нашите дейности и на екипите, които работят, чрез връзка на Национална програма за научни изследвания, която също има отношение към данните и е съкратеното и название ИКТ в науката, образованието и сигурността. Така че нашата цел е дейностите, които са полезни за всичките три сектора, да бъдат видими за следващото поколение изследователи. Националната програма ИКТ внос има за цел да допринесе с редица иновационни приложения в три основни области на приложение на информационни технологии. Едната свързана с създаването на съвременни инфраструктури в областта на отворената наука. Втората свързана с създаване на различни приложения в образованието и третата свързана с приложение в областта на сигурността и защитата на данните. България е една от страните в Европа, които с най-голямо желание се опитват да създават методи и практики за използване на принципите на отворената наука, като в рамките на националната програма бе създаден прототип на национален портал за отворена наука, в който се съхраняват основните научни резултати, получени във всички български научни организации. Идеята е нашият прототип на портал да стане част от Европейският облак за отворена наука, който в момента е в процес на проектиране. Сами по себе си не може да се справиме с тази политика. Трябва да работим в екип с нашите европейски партньори. И от тази гледна точка за мен в момента най-големият въпрос на европейско ниво е как ще изглежда Европейския облак за отворена наука и какъв ще бъде от една страна нашият принос, как трябва да формализираме нашето участие в Европейския облак, но и как да използваме този потенциал, за да реформираме нашата система. Системата за управление в университетите, за насърчаване на науката в университетите, а и за всъщност привличане на повече фирми и бизнеса в този целият процес. Ние започнахме с някои малки стъпки. Създадохме портала Български облак за отворена наука, който е една първа стъпка. Предстои ни голямата битка и тя е именно за данните, защото на този етап сме отворили резултатите, научните публикации, но все пак всяко едно начинание изисква първата стъпка да бъде направена. Аз изключително много съм удовлетворена от факта, че в EDA Node България участва Софийски университет, заедно с партньори от други университети, но реално се включи в работата и Националният център за информация и документация, включи се Министерството на образованието и науката, т.е.
Стиснахме си ръце различните актьори в този процес. Притеснително е, разбира се, че на европейско ниво първи влезнаха в Европейския облак, може би най-големите и мащабни европейски консорциум организации. Ние трудно може да се мериме с тях. Не ми се иска отново 3 или 4 големи организации в Европа да задават тона, защото те не винаги си дават сметка за различните устройства, организации, пък и възможности на отделните държави. Не е тайна, че в крайна сметка периферията, така да се каже, на Европа, не само новите държави членки, но бих казала, че и Средиземноморието страдат в известен смисъл от липсата на по-силно участие в взимането на решения на европейско ниво, особено в науката и иновациите. И мен много ми се иска Европейския облак за отворена наука да излезе от този модел, защото какво означава това да създадем нещо ново, което се базира на едни стандарти и принципи, които са валидни само за 3-4 държави членки. Това отново реално ще, как да кажа, дискредитира нещо, което се опитваме отново да върнем на дневен ред, а именно, че европейската наука може да стане конкурентоспособна на Япония, Китай сега взима големи позиции на щатите, единствено и само ако имаме този така наречен приобщаващ подход. А именно, освен качеството, което европейската наука държи на световно ниво, имаме и количество. А количеството ще се формира като данни, като капацитет и хора, единствено когато има обединение от всички държави членки. Бих казала, че трябва да бъдем и малко по-активни в обединението на тези около нас. Както на страните от Балканите, така и на страните от източното партньорство към Молдова, Беларус, Украйна и така нататък. Европа има голям потенциал, но трябва да работим обединено и стандартите, методите, но и възможностите, които ще дава Европейския облак за отворена наука, включително и финансирането, да бъде достъпно и за нашата научна общност. Така че това е не само моят апел към партньорите на RDA България, но това е и моят апел към европейските политици. Аз ще говоря за българската национална електронна инфраструктура Клада БГ, която обединява две европейски инфраструктури в България. Това е инфраструктурата Кларин за езикови технологии и ресурси и инфраструктурата Дария, която е за културно-историческо наследство. Общото между тях, за да бъдат обединени в България, както и в други страни, в една обща инфраструктура, е, че основният източник на знание е текстовото описание на различни обекти или публикации или други интересни за инфраструктурата обекти. Базирано на тази идея, през първата година на проекта дефинирахме обща цел, която е изграждането на мрежа от знания за България, която да включва както любопитни факти за широката публика, така и строго научна информация, базирана или насочена към отворената наука за различните обекти. Основните обекти, които искаме да покриеме в рамките на тази мрежа, са хора, техните биографии, техните събития от техния живот основни, ролите им в различни организации и за България като цяло, населени места, различни артефакти, като примерно различни сгради, останки от миналото, различна битова техника и нещо друго от миналото, с техните описания и също така различни събития от историята на България или от историята на даден човек или дадено населено място. Имайки една такава мрежа от знания, ние можем да предоставиме на учените, както и на обикновения потребител, възможност да намира факти, които само по текстовите
данни не е толкова лесно да бъде направен. И за целта на нашата инфраструктура, за изграждането на тази мрежа, ние имаме нужда както от културно-исторически обекти, описани по подходящ начин от колегите специалисти в тази области, така и от езикови технологии и ресурси, за да може тази информация да бъде открита в текстовите описания и да бъде направена явна, така че в явен вид да може да се търси и да се съпоставя. Тази част от работата е свързана с работата на европейската инфраструктура Кларин, която се занимава с езикови ресурси и технологии за всички европейски страни, обединява общи технологии за работа, общ начин на разпространение на информацията и общи принципи и стандарти за описанието на тези ресурси. В този дух информацията, която ние ще публикуваме в мрежата знания, ще бъде абсолютно отворена, с отворен достъп за всички нуждаещи се от такава информация. И такива хора, естествено, на първо място са изследователите в различни области, които не само ще имат достъп до информацията в мрежата знания, а оттам ще имат достъп и до индексираните публикации в тази област. Дария е европейска научно-изследователска инфраструктура, която има за цел да свързва специалисти и потребители в областта на дигиталната хуманитаристика и дигиталните изкуства и медии и да създава общо пространство, в което те да споделят както идеи и методологии, така да споделят и публикации, ресурси, инструменти, които се разработват от различните национални консорциуми в различните страни и също така и на общо европейско ниво, понякога в сътрудничество с други институции, инфраструктури, организации. И въобще това е една платформа, на която се възлагат надежди както да служи за популяризиране на различни научни продукти в областта на дигиталната хуманитаристика, така и евентуално да формулира потенциални общи политики, които да могат да бъдат формулирани, разработвани, следвани на общо европейско ниво за това как учените да споделят знание, как да го представят пред заинтересована публика, как да развиват това, което други преди тях са направили в съответствие с своите цели и специфичния материал, с който се занимават. Една от основните работи в рамката на българския консорциум Клада, в който е интегриран в европейските инфраструктури Кларин и Дария, е да споделя знание с широк кръг специалисти, както и с общата публика, която се интересува от подобни теми в областта на хуманитаристиката, в областта на изкуствата, в областта на музейното дело, културното наследство. Съществуват множество проекти, които целят по различни начини да обвържат изследването на културното наследство с неговото представяне в широко достъпен формат, с споделянето на научните изследвания, които съпътстват неговото обработване и публикуване, и също така да се направи една мрежа от отворени, свързани данни, свързани с различни аспекти на българското културно наследство и на българския език, като в процеса се произвеждат и различни публикации с отворен достъп, които документират методологиите, които ние междувременно развиваме и използваме за постигането на тези цели. В научно-изследователската дейност в различни области се очертават различни резултати, някои от които са слабо познати на хуманитарната общност, както и на широката публика, и една част от които ще бъдат публикувани заедно с публикуването на съответните колекции
каквито колекции, например, разработваме в областта на наследството от писмени паметници, от епиграфски паметници, антични от българските земи, колекцията Теламон на гръцките надписи от България, различни архиви и документи от епохата на българското възраждане, например кондиките на Пловдивската митрополия и други, които съчетават обработката на дадена колекция хуманитарни данни като дейтасет с нейното публично представяне, с извеждането и публикуването с отворен достъп на някакви научни резултати, свързани с представянето на тези колекции, защото говорим за хуманитарен материал, който до голямата си степен все още не е изследван или който е изследван от доста малко хора в България, които се занимават с подобен тип източници и резултатите от техните изследвания не са намерили все още широк достъп и те ще намерят своя достъп в момента, в който тези колекции бъдат публикувани на специализирани сайтове, изработени в рамките на научната инфраструктура КЛАДА. И най-важната ни цел е да работим съвместно с Министерството на образованието, както и с Националната агенция за документи на ЦИД, и да прехвърлим нашата собствена дейност към хората, които дават връзка между българските проекти, като Кларин и Дария, свързани с проектите на Европейската пътна карта за научни изследвания, която е известна като пътната карта на ESFRI. ESFRI е европейски научен форум за изследователски инфраструктури. Разбира се, България остава с доста голямо домашно. На дневен ред стоят много въпроси, които не са само в нашите компетенции. Трябва да решим с нашите партньори от другите министерства, всъщност каква е нашата политика за дигитализация на България, на българската индустрия, каква е нашата политика за оптимизация на свързаността в страната и, разбира се, изграждането на хранилища в университетите, в научните организации за данни. И надявам се, всъщност, чрез този проект ние да постигнем, може би, най-важната подправка в този целия процес, а това е именно обединението, разбирането на всички нас, че трябва да не се бавим, трябва да постигнем съгласие, че искаме да бъдем част от европейската наука и не искаме да бъдем в периферията. Веднъж разберем ли се за това, смятам, че ще бъдем един пълноценен партньор, а пък ще и допринесем с своите учени и знания за престижа и качеството на европейската наука. Много е обнадеждаващо, че успяхме в този възел да завържем много цели и да можем да реализираме много от амбициозните си планове.